Каменната риба не разчита на скорост или маневреност. Нейната еволюция е насочена изцяло към постигането на съвършената мимикрия. За разлика от повечето риби, нейната кожа е напълно лишена от люспи. Вместо това, тя отделя специфичен лепкав секрет, който позволява на истински водорасли и микроорганизми да растат директно върху тялото й. Тя не просто прилича на камък, тя физически се превръща в част от морското дъно. Нейното най-известно оръжие изобщо не е предназначено за лов. 13-те шипа по гръбната перка са чисто дефанзивен механизъм. Инжектирането на отровата не зависи от волята на животното. То е изцяло механичен процес. Когато външен обект окаже натиск върху шипа, обвивката му се прибира надолу, което физически изтласква невротоксина от жлезите нагоре по канала, точно като медицинска спринцовка. Колкото по-силен е натискът от жертвата, толкова по-голямо количество отрова навлиза в тъканите й. Самата отрова съдържа уникален протеин, наречен стоностоксин. Попаднали в кръвообращението, той действа мигновено, разрушава червените кръвни клетки и напълно блокира предаването на нервните импулси. Резултатът е болка, която медицината описва като парализираща, водеща до тъканна некроза и потенциален сърдечен арест в рамките на час. Каменната риба е нагледно доказателство как природата може да създаде съвършено биохимично оръжие, което е проектирано да остане напълно незабележимо.